Костадин Стоянов, възможност за ЦСКА, удар с глава на Спас Телев, топката минава над напречната града. Добро центриране на Костадин Стоянов. Спас Телев успя да стреля с глава, но над напречната. Галчев влиза в наказател, удар на Борис Галчев. Топката минава над напречната града. Хубаво подаване сега на Галчев към Маркиниос. Изстрел на Маркиниос с десния крак. Топката напуска терена. Даниел Златков увисна при това подаване. Подаване сега към Платини. Платини в наказател поле 1-0 за ЦСКА. Страхотна атака на ЦСКА и Мишел Платини в даденото продължение. Жоф да го прехвърли. Атака на Платини, изстрел на Платини и добра изява на вратаря Иван Чворович. Галчев търси Спас Телев в топката за Платини. Изстрел на Платини, какъв гол! Това може да кажем, че не е само гол на кръга, а и гол на сезона. Невероятно изпълнение на Мишел Платини в 56-та минута. Спас Телев върна топката с глава. Платини стреля от движение и не остави абсолютно никакъв шанс на вратаря Чворович. Ето как Платини добре пое топката.